Целта на творците е да се съберат средства, с които да бъде реставрирано килийното училище в Мъглишкия манастир Свети Николай Мирликийски. Сдружение Творец и община Мъглиш искат да ремонтират сградата и тя да се превърне в действащо неделно училище, което ще ръководи отец Йоан. Идеята е мястото да се посещава от деца от цялата страна. Не е правена количествената сметка за необходимите средства за възстановяването на килийното училище, но творците с безвъзмезден труд са готови да се включат в реставрацията. В това помещение, където вече получихме от епархийския съвет разрешение да отремонтираме, бяха намерени няколко много ценни картини, които са рисувани от неизвестен художник и при почистването на това помещение, което ще бъде килийното училище, открихме тези картини и мисля, че за всички ще бъде голям интерес да посетят не само килийното училище, но да разгледат тези картини. Сега издирваме художника, който ги е рисувал. Те са много големи формати и с картините е разказана историята на манастира. Картините говорят много за историята на Мъглишкия манастир. Пристигнах само няколко дни от Канада и в моето родно място Мъглиш, където аз съм роден и манастира го знам още от моята възраст, от малък. Бях много изненадан да видя тези картини, които до сега, въпреки че съм бил много пъти в манастира, не знаех нищо за тях. Но може би те са запазени с някаква цел, за да може да не бъдат измъкнати, нали, преди години от манастира и сложени някъде другаде. И действително, те говорят много точно за историята на Мъглишкия манастир и по време на събитията около освобождението. Даже на някои от картините има изобразен или напомнен за река на Васил Левски на поп Харитон. Организаторите целят да предизвикат още по-голям интерес към Мъглишкия манастир. Подобен отзвук сред гостите и посетителите предизвиква възстановената килия на Левски. В средата на юли миналата година, по повод 180-ият рожден ден на Васил Левски, тя беше отворена за посещение на туристи. Килията бе възстановена отново с усилията на сдружението с нестопанска цел Творец в Мъглиш.